Здравейте, приятели на Мини Футбола, пряко по B1B се включваме с срещата между съставите на SBTech Academy и тези на VMware. Виждате новите поздрави, без ръкостискания, така демонстрирани от футболистите на двата отбора. Това са служители на IT компании, така че не се очудвайте този нов способ за поздрав, предвид така важността на тези компании да изпълняват пакетите си в срок и, разбира се, болни служители не помагат за нищо. Но освен на IT специалисти, това са и много, много добри състезатели с традиции в това първенство. Да видим кой от тях ще се наложи в днешния двобой. За мен се очертава изключително, изключително спорвана среща. Беше даден и нейния старт. VMware срещу SBTech Academy в черно, отбора на SBTech Academy в синьо VMware. За VMware с 8 номер Милен Апостолов, с 5 номер Владимир Великов, с 11 номер Иван Иванов, с 6 номер капитана Владимир Тодоров, с 14 Порнарис Каралампус, с 3 Виктория Митова, с 21 вратаря Теодор Данов, с 77 Андрей Рачев и с 33 номер Борис Бенчев. За отбора на SBTech Academy с 7 номер Александър Сталев, с 99 Любомир Атанасов, с 85 господин Николов, с 3 Велико Иванов, с 4 капитана и вратар Владо Бояджиев, с 69 Светомир Стоянов и 6 номер Андрей Кирилов. Започва срещата за футболистите и на двата състава с не толкова стремглави атаки, по-скоро се изчакват да намерят слабите места на противника. Виждате Бояджиев, вратаря на SBTech Academy, как се е пременил. Трудно някой ще го познае кой е изобщо, ако нямахме съставите. Тук бе изпреварен обаче от осмицата на съперника Милен Апостолов. Добра преса за VMware. Тази среща е от Conference East 2020. Трети кръг на надпреварата. Сега Сталев открадна топката, не успя обаче да развие добра линейна скорост и да изпревари така връхлитащите го футболисти в синьо. Пробиха доста терен, спечелиха играчите в черно. Атанасов изпълни набързо тук. VMware и SBTech, или по-скоро така втори отбор на SBTech, така две компании, които изключително отдавна се занимават с развитието на мини-футболните си отбори. SBTech пропусна добър шанс така чрез Сталев, така седми номер, един от най-опитните футболисти на SBTech Academy. Тук и Бояджиев леко наизуст. По-скоро ми прилича на някой служител на ГД Бопане, на вратар на мини футболен отбор. Да видим дали няма да респектира така с тази маскировка противниковите нападатели. Добре проби тук един от чуждестранните футболисти на VMware. Каралампус Порнарис. После обаче с паса сбърка капитана Владимир Тодоров. Сталев добре намери свой колега. Това беше номер 27.
а именно Андрей Кирилов. Бояджиев изритва далеч напред. Порнари се с топката. Сега пак Пресъл Сталев, той така за мен най-агресивния, най-търсещия топката футболист на SBT Academy от началото на двубоя. Справиха се тук с пресата на черните играчите на ВМР. После обаче решиха с дълъг пас да намерят съперника. Сталев избяга от топката. Пак Сталев. Добре, добре, добре се справи този път Сталев. Любомир Атанасов стреля, но вратаря успя да спаси. Прекрасна изява на Теодор Данов. Сега такава и от Бояджиев. Две прекрасни намеси на вратарите. Порнарис може ли да пробва? Пак Сталев е търсен. Да видим кой ще победи в това надлъгване. Много равностойни ми изглеждат двата отбора. ВМР в нова постепенна атака. Отнеха в ключова зона черните. Сталев сега. Още един шут на Любомир Атанасов и после пак Сталев от чиста ситуация от волея стреля над вратата. Много пропуски се насъбраха. Иска и корнер Сталев. Няма такъв обаче. Още веднъж излъчваме пряко по Биламби тази среща. Сталев ще може ли този път да вкара и го прави на боца? 1-0 в полза на SBT Academy. А така един от най-популярните играчи на черните се разписва. Александър Сталев прави резултата 1-0. Много хубав шут така в ъгъла. Никакъв шанс за вратаря. Успяха на бързичко обаче да върнат гола ВМР, докато коментирахме какво се случва. Резултат да става 1-1. Милен Апостолов е точен. Не успяха дори да се израдват на гола играчите на черните. Още един такъв пада, пълен обрат за, не знам, за 30 секунди, сигурно такова нещо рядко се вижда. Този път точен е номер 6 и капитана Владимир Тодоров. Колко по-важен гол може да вкара той. Така рухнаха буквално за 30 секунди черните. Дори на баскетбол е трудно така да вкараш два пъти подред. Камо ли на футбол. И така, както водеше в резултата SBT, изведнъж вече изостава. Какъв обрат само. Така голяма неразбория в, и в защитата, и в така, комуникацията на защитниците с вратаря Бояджиев. Това бе в основата и на двете попадения, така те не бяха плот на кой знае какви атаки, особено второто си беше просто чудовищна грешка. Сталев отново. Добра идея, но
му избяга като точно с изпълнението. Тук няма какво да стане. Сталев. Сталев е потърсен с тази топка, но много далеч от истината е това. Сега тази топка как изненада Бояджиев, фаул срещу вратаря. Не знам дори ако не беше атакуван дали щеше да успее да спаси тази топка. Въпреки това сигнала на рефера означава топка за черните. И едно сериозно изчистване извън комплекса. Подновихме играта. На Езус играха тук сините и после лошо влизане на Апостолов. Шанс за центриране към Сталев. Така обоздане обаче този опит на Цветомир Стоянов. Отново Сталев уцели вратата, но надали ще е доволен от удара си. След бързата размяна на попадения, изведнъж нищо в атакуващ план и за двата отбора. Много големи възходи и падения върви играта. Топката е за отбора на VMware. Сега хубав удар. На Любомир Атанасов беше той. Така, много добро центриране, после обаче удара бе крайно неточен от непосредствена близост. Все още 2 на 1 за VMware. Междувременно в игра се е появила дамата в състава на VMware, една от малкото дами в лигата, Виктория Митова. Много талантлив футболист. Сега ще видите на какво е способна тя. По нищо не отстъпва на мъжете. Дори обратното. Има много, много, много висока класа. Сталев сега се понася напред. Каква скорост от Сталев? И какъв пропуск после. Доста работа свърши Сталев, но ударът на колегата му Цветомир Стоянов не бе достатъчно точен. Пак той е стопката. Сталев леко разсеяно се подходи тук.
извинява се на колегите си. Ото градата спасява Бояджиев. Той се намеси също, но после страничния стълб му помогна след удара на Денис Георгиев. Не се играе с ръка и в предния матч имаше такъв жълт картон. Не можеш да играеш с ръка на футбол. 5 минути извън терена сега да си осъзнае грешката футболиста на черните, а именно това е господин Николаев. Николов, извинете, господин Николов. Още един такъв фаул. И още един такъв картон. Абсурден картон, наистина. Този път за Любомир Атанасов. Виждате ли какво се случи сега? Вече са с човек по-малко черните в следващите 4-5 минути. Сега фаул за черните. Много недисциплинирани. Две решения. Буквално след жълтия картон на Николов. Още един такъв в следващата секунда. Сега Бояджиев излиза и избива. Митова. Иванов, пак Митова. Ще стреля ли? Към нея бе подадена топката. Стреля тя, но плъга в тялото на Бояджиев. Корнер сега за VMware. Малко центриране на Митова. Казах ви наистина, че тя е изключително класен футболист. Пак успя да открадне топката. После е точен и страна нейн колега. Това беше Тодоров, капитана на отбора на сините. Сталев. Корнер или аут? Очевидно, че е корнер. Не е имало докосване на футболист синьо. Митова връхлита в наказателното поле. И накосъм да вкара още един гол. Прекрасно я видяха колегите и нейното нахлуване в наказателното поле. Срещата се ръководи от международния рефер по мини-футбол Петко Петков. Справиха се черните. Ще удържат ли фронта още минутка-две с човек по-малко? Митова от не. Тодоров влиза. Получава, но леко назад. Сталев там в много, много неврологичен момент се справя. И вече с топката SBT Academy. Вече, но това вече продължи точно секунда. Рефера отсъди нарушение. Тук междувременно тайм-аут. Да видят грешките си двата отбора. А все още всичко, за което да играят. 2 на 1, само един гол преди на за отбора на VMware. О, коректен матч. Виждате, и двата състава се опитват да играят футбол без излишни грубости. Thank you.
Черните подновяват играта след това нарушение. Още малко трябва да устиска теж човек, по-малко няма никой в предни позиции, виждате. Малко бразилска техника, но тук е сложен край на тази акция. Николов се появява в игра стълба в отбраната на черните. Много важен футболист. Със сигурност вече ще се нормализира положението в отбрана. Тодоров междувременно стреля изключително неточно шестицата на сините с така удар за статистиката в графата неточни. Великов се появи в игра. Митова. Трябва да внимава там. Шаг до вратаря си на топката. Няма за къде е бързат, разбира се. Виемуер. Волят едно попадение. Харалампус тук. Малко избърза. Сталев иска Калботов, вместо това го получава Николов. Тиков изстрел с пета. Митова тук добре застана на правилната позиция и усовети тази атака на черните. Чуваме още веднъж съдийски сигнал. Николов с добър изстрел с глава. Не знам изстрел или всъщност подаване беше, но добре падна топката. Междувременно много, много чисто положение за VMware, пропилял от Великов. И той не повярва, че топката стигна толкова лесно до него. Една от резервите на сините. Не успяха да се възползват тук СБТ Кадем и от тази грешка в центъра на VMware. Авантаж беше пуснат тук от рефера. Този изстрел обаче е крайно неточен. Сатомир Стоянов го отправи. Денис Георгиев с препречване на правилното място. Митова назад към вратаря, пак тя. Успя да си изпечели тъч, ако не е друго. Всъщност не е рефера, отсъжда, че топката е притежание на СБТ Кадем и Николов сега. Много лекичък удар. Денис Георгиев бърка. Пак Денис Георгиев с топката. Бояджиев лавя коженото кълбо. Пак хубава идея на Николов, снажния футболист в черно. Опита отново късмета си с глава, но топката попадна в краката на Митова. Виждате колко много се разчита на нея. Играе доста прибрана назад с идеята да разиграва и така да взема ключовите преборвания в отбранителния вал на VMware. Отново тя стоеше пред футболист в черно и попречи на изстрела му. Денис Георгиев. Излишни прояви на трикови удари.
Ми това. Великов дебнеше там пред погледа на Бояджиев да открадне топката, но добре се беше пласирал вратаря. Една минута до края на първата част. 2 на 1 в полза на VMware след две чудовищни индивидуални грешки на футболистите в черно. Сега трябва да се намесва на края вратаря Данов. А тук и Бояджиев можеше да сбърка много жестоко. Николов! Много чиста ситуация тук в края на първата част. Николов успя да се завърти и веднага да стреля с левия крак. Сега ще центрира най-високия човек на терена. Ще центрира, това е интересно. Може би последна атака в матча за първото полувреме. Ще стигнем ли до гол? Не, Бояджиев спасява удара на Денис Георгиев. Оставя отбора си в играта. Славичък беше изстрела на Георгиев. Тук чуваме и края на първото полувреме. 2 на 1 за VMware срещу отбора на SBTech Academy. Интригата остава, след като така никой от двата отбора не успя да вземе сериозно предимство през първата част. Да видим какво ще си кажат двата състава на почивката. Някой трябва да затвърди предимството си. В момента VMware са в по-добрата позиция, но един гол се връща много бързо. Айде, мисля, че чисто игрово те бяха много по-добре от съперника. За мен абсолютно равностоен мач до момента.